да смеят. И това да не гледаш смеят. Всичко да смееш. Веднага сложи Да знаете, снимам филмче да пратя на баща ми и на всички, които не са тук. Чакай да се мисля феврали на систер. След намаление. Първо, второ, Да бе, на всички. Ето, тук половината от фамилията са се събрали, горе-долу, може би малко повече от половината. Децата къде отидоха? Аз ще отида направо тях да ги... Децата, да знаете, на камера сте. Ето, Йоанна, малки... Матейчо! Матейчо! Здрасти, кажи нещо за камера. Ето е Мария, София. Няма, не искам. Филип. Няма нищо.